Коловете за домати са ключови за здрави и продуктивни растения. Коя височина е най-подходяща и кое е по-добре да изберем, метал или бамбук? Бамбуковите колове имат естествен вид, леки и удобни и са подходящи за по-ниски сортове домати, биоградини и сезонна употреба. За разлика от металните колове, които са здрави и дълготрайни, устойчиви на атмосферните влияния, перфектни за високи сортове домати и са подходящи за многократна употреба на ветровити места и оранжерии. Доматите се разсаждат на разстояние около 40 см и дълбоко до първите листа. Почвата трябва да е добре дренирана и при плододаване да се подхранва. Доматите обичат редовно поливане и изискват пълно слънце. При добра грижа доматите дават обилен и вкусен добив. Коловете се поставят в началото на засаждане, като трябва да бъдат добре забити в земята. При нискорастящите сортове нуждата от поддръжка е минимална. Използвайте меки скоби за прикрепяне, за да не нараните стъблото и ги захващайте към опората, а не листата или плодовете. Тези скоби са предназначени за лесно и безопасно прикрепване, като са подходящи за многократна употреба на открито. При активен растеж скобите могат да станат тесни и се предлагат в различни диаметри. Независимо кое изберете, правилната опора означава по-голяма реколта и по-здрави растения. Изберете според вашия стил, пространство и сорт домати. Абонирайте се за още градинарски съвети, харесайте и споделете, ако обичате сочни български домати.